Какво да правим, когато клиентите ни дразнят? Аз не съм такъв тип човек, моите клиенти никой не ме дразнат, обаче има хора, които клиентите ги изнервят, ядосват ги и съответно хората им се дразнат. Така, давам ви моята рецепта какво да правите, когато някой ви дразни. Гарантирам, има резултат, не отнема време, не отнема кой знае какви усилия и резултатът наистина е феноменален. Така, представете си го този човек, спомняте си, че ви е изнервил, спомняте си, че има нещо, с което той ви ядосва и ви дразни и не искате да си говорите с него, обаче все пак той ви е клиент. Така, какво правите? Сядате и си представяте, че това ви е най-близкият човек на земята. Точно в този момент този човек вие го обичате най-много на света. И чак тогава, чак когато сте сигурни, че сте сменили настройката в главата ви, тогава сядате и му пишете каквото трябва да му напишете или му се обажите и си провеждате разговор. Наистина резултатът е феноменален, пробвайте го.